Аз не съжалявам. Защо? Защото има много неща, поради които живота си струва. И има много неща, които човек може да открие. Интересни за него, както и за много други. Струва си човек да живее и да пробва различните начини на живота също. Пък и каква е идеята да си жив? Според мен идеята да си жив не е само да живееш и да умреш, да създадеш някакъв стереотип като всички други, а идеята е да намериш себе си в този свят, най-вече себе си, а не като какъв те възприемат, и да се заболяш, да бъдеш щастлив. И нещо повече, да правиш и другите щастливи. Не само ти да си щастлив, но е важно да предадеш както емоцията от това, че те има, така и да оставиш нещо зад себе си, стойностно нещо. Не говорим за нещо материално, а за нещо духовно, за нещо истинско. Защото материалните неща са преходни и те в по-голямата си част не са толкова истински. Чакай да ти сложа чадърчето на камерата да не вали. Оценявам. Има много неща, поради които можеш да живееш. Можеш да живееш за да спасяваш живота на другите. Лекарите това правят. Поне добрите и повечето. Може да живееш за да забавляваш другите, може да живееш за да стържняваш живота на другите. Ако не живееш за себе си, нямаше да живееш за другите. Не знам това как прозвуча, но може би истина. Казвам може би, защото много хора си мислят, че ако живееш за себе си, никога не живееш за другите. Реално не е така, в смисъл. Понякога да живееш за другите означава да живееш за себе си, понякога да живееш за себе си означава да живееш за другите. И аз съм учил по психология, че човек е социално животно и когато човек е сам, не се чувства добре. Когато човек живее за другите, пак може да не се чувства добре, защото може да се чувства сам. Това да се чувстваш сам е нещо много отрицателно, нещо много гадно. Не знам, братле. Трудно е да се обясни. Хората са различни, имат различни представи за егоизъм и за не егоизъм. Каква е... Дай ми някакъв антидот на егоизъм. Сещаш ли?